Здравейте, приятели, познайте думата. Започва с Ф и завършва на Р. Ще ви подскажа. Когато сте в тъмната и страшна гора, точно тогава ви трябва. Но за късмет не го носите. Когато търсите дистанционното под кревата ви трябва. Дистанционното се оказва, че е под възглавница. Когато изгасят тока, вие сте в банята. Тогава ви трябва. Мамо, съжалявам, изцапах банята, ама нищо не се вижда. Сега ще спашаме! Успех! На ти бе! Не ме разбрахте, нали? Иска да каже: здравейте, приятели, познайте думата. Започва с Х и завършва на У. Ще ви подскажа. Там, където отиваме, винаги има креват. Има още един креват. Има и баня. Много малко телевизорче. Как да виждам? Вижте кой е малко. Мамо, виждаш и твоята колекция от бомбончета с алкохол. Остави ми скъпите бомбони от Австрия. Всяко едно струва 500 лева. Точно така, мамо. И сега е време да ги изпия и да ги изям пред очите ти. Не, моля те, чакай, не го прави. Искаш ли да направим една сделка? Каква сделка? Искаш да играеш на компютъра, нали? Да. Дай ми бомбоните, аз ще ти дам да играеш на компютъра.
Искаш да ти дам бомбоните, за да са при тебе на сигурно място. И аз да не мога да игра на компютъра, за да можеш да ме набиеш с пречката. Няма да се вържа на номера ти. Това ли искаше да направиш? Да. Разбери, че няма как да ме прецакаш мене, аз съм гений. Мисля в бъдещето. С 3 хода съм напред в шаха. Аз задръж само за малко да си обуя чорапите. Оп, готово. Да, докъде бяхме стигнали? Ами казваше ми къв си гений, как не мога да прецакам по никакъв начин и ми даде бомбоните. А, да. Синочка, да. Мамо, тате, благодаря ви, че сте ми купили тази страхотна играчка. Пляс, пляс. Разбира се, синко. Знаеш ли колко време събирахме за нея, за да може ти да си щастлив. Благодаря ви, семейство. Много ви обичам. Вие сте всичко за мене. Пляс, пляс. Отивам да си играя. Синът ми е невероятен човек. За какво сте ми купили тази трошка, бе? iPhone 15 без Pro, пълен букук, плюс това е син на цвят. Баси умрелите подаръци, това е скапаното семейство. Защо се отнася така с нас? Телефонът струва 3000 лева. Повече няма да му купуваш подаръци, ясно ли? Виж какво съм ти взел, чисто нов подарък за тебе, мамо! Какво си направил? Щупил ли си нещо? Не, да не си получил двойка в училище. Не, да не си пил алкохол. Не. Тогава защо ми носиш подарък? Никога не ми взимаш подаръци. Подмазваш ми се нещо си направил, със сигурност ще те надуша. Ще разбера какво е. Просто реших да ти купа подарък.